Здравейте, на 14 април започва предаването Сутрин с нас. В първата част на това издание в четвъртък ще говорим за едно предстоящо събитие, което до голяма степен е от основните културни събития в Стара Загора. Става въпрос за франкофонски ученически театрален фестивал. Стара Загора вече е домакин за 7 или 8 година. По този повод в студиото на предаването е заместник кмета по хуманитарните дейности, госпожа Иванка Сотирова. Добър ден. Добър ден. Вие сте в организационния комитет, така да се каже, на фестивала. И по този повод ви каня, за да кажем няколко думи все пак. Над 160 ученици с 16 театрални трупи. Това е голямо събитие за Стара Загора. Хубавото е, че ще се опитаме да запазим Стара Загора като домакин. Много сме воювали Стара Загора отново да възстанови възможността фестивала да се провежда тук, защото в годините до 2000, няма да бъда точно, може би до 2009 беше, не, 2005 може би фестивала се провеждаше тук, след това беше преместен във Варна и отново, това мисля, че за четвърти пореден път сега провеждаме в Стара Загора и както всички франкофони в града, гимназия Ромен Ролан, която е много сътрудничава в провеждането на фестивала, Асоциацията на преподавателите по и на френски език България също, но и община Стара Загора много настояваме да се случва това събитие в града. То е полезно в много посоки, не само за франкофоните и за учениците, които изучават френски език. За съжаление, това се случва в езиковите гимназии предимно. Езиковите гимназии с паралелки първи чужд език френски. И това е участието предимно на тези училища в фестивала. Но като събитие за града и като събитие за младежките изяви е много полезно. Тази година новост е съвсем новост, но по-богата е програмата на участниците в фестивала. Имаме три чужди трупи, които участват – Македония, Чехия, Румъния. Румънците традиционно се представят много добре на фестивала. Фестивал се провежда естествено и със сътрудничеството и прякото участие в организацията на Френския културен институт в България, както и мрежата от асоциации към Алианс Франсез в България. Те не останаха много. Но това е още една възможност за развитие на френският език, безспорно на френската култура, което е важно. Отново връщам върху това акцента, че за Стара Загора това е добър повод. Традиционно се провежда в този сезон. От няколко години, откакто стационирахме фестивал да се провежда в Стара Загора, той се провежда в Драматичния театър, мястото е добро и е удобно не само града като географско разположение, но и като възможности, които предоставяме на участниците. Организацията е много труден процес. Аз си давам сметка, че всички, които са свързани с организацията, е много така тежко. Участниците виждат само позитивите, когато дойдат тук и се потопят в атмосферата, защото атмосферата наистина е много добра. Това са млади хора, които общуват на съответния език, правят своите познанства, заминават се с приятелства и всяка година е голямо вълнение кой ще спечели наградите. Всъщност това е най-голямото нетърпение. Да, миналата година театралната трупа на гимназията от Бургас Георги Сава Раковски, тя беше носител на голямата награда и благодарение на най-младата евродепутатка Ева Палунова, която гостуваше в този период в Стара Загора, тя е много свързана с Стара Загора, успяхме да осигурим посещение на трупата в Брюксел с нейната подкрепа и с цяло поемане. Тя пое престоят им. Така че тази година такъв е и регламента на фестивала. Трупата носител на предходната година на голямата награда участва със своя постановка, която е извън класацията. Yeah. Извън класацията също е и Френското училище в София,
което тази година има продукция съвместно с 9-та френска езикова гимназия и тяхната театрална трупа се нарича Бабель, което те ще се представят в, казах преди малко, извън програмата, но участието им е на няколко езика. Те смесват френски, български, английски и интересна постановка правят. Тя по време трябва почти професионално. Защото... Тя почти, да. Да, 2 часа е. В София тази трупа работи с много професионални режисьори, независимо, че театърът е, целият фестивал е ученически, но почти всички участници работят с професионални режисьори, както и гимназия Ромен Роман тук в години работи с Стефан Делев, който е франкофон, режисьор в театъра. И това е една много хубава традиция. Хубава още повече и за това, че през цялата година, след като се избере подходящата постановка за разработване, се говори... Първо има едно общуване. Много смислено е това занимание за мен. Аз мисля, че това е най-определящо. Участниците, които са в трупата и техните приятели, подкрепещи ги на самия фестивал, но и през цялата година, това са едни смислени занимания, които ангажират в свободното време младите хора. И освен, че и на френски се работи, да, също е много важно. Освен културна, това е образователна дейност. Образователна и възпитателна. И възпитателна също така. Да кажем, че има проблем по принцип с изучаването на френски език в България, да, защото според мен това е най-големият проблем, че франкофонска България, тъй като ние станахме франкофони още по времето на президента Жельо Желев, светла му памет, но френски език в България започна доста да отстъпва в средното училище. Което е една тенденция, повлияна от грешно разбирана модна тенденция. Днес английски език е средство за общуване, което е задължително като познание. Много ученици, които са завършили гимназия Ромен Роман, много лесно се класират в различните конкурси за търсене на работа, когато знаят френски език. И това е много определящо. И така и в тази ми роля сега в община Стара Загора, много често родители, когато децата им кандидатстват за гимназията, питат, ама сега френски, защо френски? Така, френският е един език, не трябва да се възприема само като втори, но език, който трябва да се знае, защото той е един от официалните езици в Съвета на Европа. Много от страните в света, не само в Европа, говорят френски език, но пак за условията в България, учениците, които и младите хора, които говорят френски и имат добро познание със съответните документи, много лесно на пазара на труда намират своята работа. Знаем, че в София има много кол-центрове, много фирми, които търсят. И международни това компании също. И международни компании, които имат тези изисквания, така че не бива да се неглижира. Не знае защо дори в основните училища... Едно време имаше във всяко основно училище избор. Немски, френски, английски. Немски, френски, английски и руски. И руски, сега вече всичко се стесни в периметъра до английски. Затова казвам, че това е една модна тенденция, която в другите... Малко по-големи градове от Стара Загора, София и Пловдив, може би и Варна, има вече различно проявление. И отношение, и отношение да, към избора на езика. Към, да. В Стара Загора все още бавно настъпва осъзнаването на родителите. Защото избора за език преди всичко е повлиян от насочеността, която дават родителите. И в този смисъл, ние като франкофони, но и не само, за всичко това, което казахме като аргументи, може да добавим още много. И сега, когато започва кампанията за кандидатстване, би трябвало да се избира френски, но френски само в езикова гимназия Ромен Роман. Другите точно училища така, би трябвало няма, също да разширят. Там няма. Да. Освен в езиковата гимназия, няма къде в Стара Загора да се учи френски. В новия закон, който ще стане действащ от август 2016 година, и в регламентацията за стандартите за обучение ще има по-добри възможности за избора на 2 езика, но все-таки
Надяваме се френски да остане като... да се възвърне отново в своите позиции за избор. И не само в езиковата гимназия. Това имам предвид. Да. Във всички училища. В общообразователни училища, да. Защото в България скоро има и такива. Скоро се изучаваше френски в търговската гимназия. От последните 2 години там приключи обучението. В професионалните училища по облекло и хранене, те се водят туризъм. Там да. Също е много необходимо да се учи френски. Не разбирам защо. Така, преустанови този избор. Надявам се наистина... Може би хората да трябва и децата, и родителите преди всичко да пресмислят, че английски просто е изключително задължителен. Да. То не е предимство да знаеш английски, то е задължително. То е средство за универсално общуване, но френски е един език, който... Или немския, съответно. В случая ние сме франкофони и говорим за френски. Няма да правим съпоставка между френски и немски. Разбира се, и двата езика имат своето място, но те са от една група. Френски и английски си има голяма интерференция между двата езика. Да. Много по-лесно се освояват когато. Така, като се каже френски език е много труден. Зависи твърдение, кога си започнах да го учиш и как си започнал да го учиш. Пропуснахме да кажем, да. Че... Но да се върнем на фестивала. Да, да се върнем на фестивала. Френския културен институт тази година дарява участниците, казвам дарява, защото те осигуряват една постановка на професионална трупа от Франция с заглавие Един бурен живот. Бурен живот. Да, от дневника на Ети Хилизеум с Роксан Бурня. Спектакъла ще бъде с субтитри. Той ще бъде от 19 часа в събота. Да. Входът е свободен. Тоест, не само участници в фестивала. Да, а говорещите френски могат може да го посетят. Да. Не се случват често такива гостувания в Стара Загора, така че входът е свободен. Публиката, тази вечер играят в Театър София, доколкото знам. Mm-hmm. Те гостуват в България. В България. И полезно е да се види. Една наистина разтърсваща история. Бульверсе, всъщност е оригиналното заглавие. Това е оригиналното, превода е малко по-различен. Превода, и на мен малко ми е. Да, но няма значение. Става просто за една действие, се развива 1940 някоя, Втората световна война. Тя е еврейка. Оттам нататък може да се представите какъв ще бъде сюжетът на спектакла. Малко тежък, но пък е нещо, което се струва да се види, както каза и госпожа Сатирова, защото входът е свободен. Денят е събота, така че би могла да ви... И много е важно, че имаме субтитри. Да, субтитрите за всички любители на театралното изкуство, които са във възможност да заповядат. Фестивала започва в петък. 2 часа е откриването. 14 часа е откриването с представители на Френското посолство, на Френския културен институт, Асоциацията на преподавателите по една френски език и представител на Министерството на образованието. Да. Това традиционно се случва всяка година. В двата фестивални дни, всъщност те са 3. Петък 14 часа откриването, както казахме. В събота е целият продължение на целия ден. В неделя традиционно участниците в фестивала се правят своята снимка с костюми. Откакто фестивала се възвърна в Стара Загора, това се случва на античния форум. След това започва връчването на наградите, което е една така интересна процедура. Тази година в паузите между спектаклите сме поканили да участват представители една формация на Центъра за наука, изкуство и култура и на музикалното училище, които мисля, че ще разнообразят също със своите изпълнения програмата на фестивала. Да кажем, че сте избрали по-скоро. В началото музикалното училище, които ще изпълнят няколко френски песни. Да, те са една певческа група. Да, много... по-скоро мисля, че са от класа. От джаз и поп-пеене. Джаз и поп-пеене на Надя Тончева. Тя е с особено отношение към френски език. И по случай франкофонията тази година, тя направи един концерт, който много добре се възприема в Казанлък също. И сега ще бъде една възможност пред участниците във фестивала да покажат своите дарования. Другата формация е от центъра към община Стара Загора, Траяна Глас. Да.
също едни те пък млади... ще покажат българските ритми. Те са едни млади дарования, които акапелно много добре са спяти. Виждали сме много професионално. Тяхната ръководителка е бивша представителка на формация Траяна, позната на всички старозагорци от тези поколения. Те ще покажат български изпълнения. Мисля, че добър е този избор. И накрая завършваме с Загорче. С Загорче, така Лоран Аталь, който е основният двигател на организацията на фестивал от страна на Френския културен институт. Има вече договорка с ансамбъл Загорче. Това пък е представяне на българския фолклор, което също е много хубаво. Особено за чуждите гости, винаги се впечатляват. Да, очевидно има. Mm-hmm. Ще има тръпка. Въпросът е и, че има още една нова награда тази година. Златна маска за най-добро владеене на езика на Молиер. Mm-hmm. Което са, е за... важно. Да. По-скоро, понеже вие сте жури, член на журито, mm-hmm. и това да кажем, има няколко критерия, по които се определят наградите. Времетраенето на постановките, което в регламентацията в последните години също се промени от 20 минути. Това е важно и е трудно за режисьор-постановчиците и за участниците, защото все пак 20 минути, а преди беше 12 минути. Това да, е сега от 20, така. Даже някой има и до 30, но да, да кажем, че... Но... Да кажем, едно Южени Гранде как се прави за 20 минути. Това е изключително предизвикателство. Много, действително много е трудно. Плюс това... Всички трупи с целия реквизит, с декорите много трудно се принасят. Трябва да бъде по-олекотен. Олекотен, точно да. Така, да, реквизит. Но, приятно е. Освен това... Но интересно е това, че освен за най-добра женска мъжка роля, добър, като Оскарите са направени, но владеенето на френски език, как ще го оценявате? Защото това е нова категория тази година. За това са представителите на журито, които всички са франкофони, представител на асоциацията Пойна френски език за България, на преподавателите. От Стара Загора имаме тази привилегия, Стефка Райкова е на тази асоциация. Тя допреди година беше председател на асоциацията. Представителите на Министерството на образованието. Мисля, че това ще бъде Веселина Ганева, да, която отговаря за обучението по френски и испански език към Министерство. Така че има достатъчно професионално жури, за да оцени. Винаги очакванията да бъдат премирани тези, всички искат да бъдат. Не би могло да се случи за всички, но въпреки това е... Така, възможността да говорят на френски език е много добре. Много е хубаво това, че ще има и чуждестранни трупи, което означава, че всички така или иначе ще трябва да си говорят на аз френски. Аз споменах вече, но сега ще подчертая още веднъж. Чехия за първи път участва на този фестивал, но Румъния почти всяка година има редно участие. И там учениците са, както и Македония, изключително добро е нивото. Не само на постановъчната работа, която от професионалисти безспорно се случва, но френският език им е изключителен. Ами румънците имат традиции в това отношение. Да. Те, както се казва, и езиковата група е от... Те много в техните учебни програми започват много отрано да се учи език. И освен това имат една друга завоювана възможност за получаване на едни френски дипломи, които са стандартизирани, което е много мотивиращо. Това е отдавна дискутирана тема с нашето Министерство на образованието. По някакъв начин дипломите, които на изучаващите френски език като първи чужд език, с тези разширени учебни планове в езиковите училища, да бъдат валидирани. Сега се полага един изпит за получаване на сертификат на ниво на владеене на езика, но това не е равностойно на валидирането на дипломите. Ага. Например, за немските паралелки, учениците, които защитят съответното ниво, получават втори диплом, шпрах диплом, който е равностоен за немското класическо образование, за френското обучение, за изучаването на френски език, би могло да се помисли. И не знае защо в годините, знае, че Веселина Ганева много настоява за това, но България не е успяла да го отвоюва.
като привилегия, като възможност, а е необходимо. Това е един много добър мотив за стимулиране на избора за изучаване на език. В Македония също имат много добро обучение. В последните години, мисля, че миналата година, не съм сигурна дали... Да, имаха участие отново. Също много добре се представят. Безспорно и нашите трупи имат много добро ниво, но нямат тази допълнителна тази опция. Тази стимул или опция по-скоро, да. Сега трябва да бъдем обективни и да гледаме всички трупи по еднакъв начин, макар че си имаме нашия сантимент към трупата на Ромен Ролан, която също участва в фестивалната програма, да кажем. Всяка година традиционно участва. Гимназията е печелила много награди. В годините статута на фестивала е променен, разбира се, с олекотяване на изискванията. Има награди за цялостна постановка, за най-добра режисура, за мъжка-женска роля. Сега в момента не мога да цитирам точно броя на маските, които са получени, но в годините са много и след като фестивалът се възвърна в Стара Загора, трябва да кажа, че не е проявяван субективизъм и някакъв местен такъв шовинизъм, за да се би трябвало, спечели. Би трябвало, макар че много ни се иска да много, бъдем... Разбира се, много е хубаво, но ето миналата година е Бургас, предходната година мисля, че беше София, винаги са поощрявани, имало е поощрение към търновски ученици, които са се представили много добре, Кърджали... Кързали традиционно участват. Да. Велинград въпреки, дори. Тази година Велинград ми прави впечатление, че са в конкурсната програма, което е хубаво, защото там няма езикова гимназия. Да. Кърджали има. И това са така добри нови проявления, което още по-добре говори за мотивацията за учене на френски, това, което подчертахме, че е необходимо. Това всъщност е смисъла. Културата, образованието да потикнат не само към... контакти, не само към така опознаване на нови хора, но по-скоро и към така да си дадат и останалите хора сметка, че всеки един език е богатство. Абсолютно. А френският език е утвърден от векове като език, който си струва да научиш. Не е толкова труден, особено ако почнеш от рано. Имаш добри учители, все още има такива в езиковата гимназия в Стара Загора. Хубаво е, ако може и в други училища да се прояви такъв интерес за изучаване. Само ще допълня, че благодарение на гимназия Ромен Ролан, която се припозната от старозагорци като френската гимназия, тя сега ще чества 50 годишен юбилей. Това е истинския юбилей, 50 години. Благодарение на този факт в града има достатъчно добре формирани специалисти по френски език. Така абсолютно, че всяко училище, което пожелая да започне да възстанови обучението няма по френски, няма кадри, да има проблем. Да. В този смисъл има и много хора, които са на различни позиции по целия свят, завършили гимназията, понеже направихме този преход. Нека да кажем, че тази седмица е франкофонския фестивал, другата седмица пък ще празнуваме 50 години гимназия с преподаване на чужди езици Ромен Ролан, която ще събере поколения. Поколения се събират. Ученици от целия свят с много богата програма, но с това ще говорим следващата седмица. Благодаря ви за това участие. Благодаря и аз. И ползотворна работа в журито на фестивала. Благодаря. Успех на фестивала. И успех на фестивала. Пак да кажем, че той започва утре, в петък, от 14 часа в залата на Драматичен театър Стара Загора. Входът е свободен.